Здравейте, започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 17 до 23 юни. Повишена е вероятността за локални интензивни валежи и градушки и риск за разпиляване на озрялата зърнена реколта. Стабилизиране на времето и положителна промяна в агрометеорологичните условия се прогнозира в началото на третото десетдневие на юни. Развитието на земеделските култури ще се осъществява с ускорени темпове при температури около и над климатичните норми. При слънчогледа ще протича формиране на съцветие. Част от ранните хибриди царевица ще встъпят във фаза изметляване. При есенните посеви ще се наблюдават различни фази на зрелост. Във високите полета при зимните житни култури ще протича преход от млечна към восъчна зрелост. При пшеницата в полските райони ще преобладава восъчна, а при ечемика – пълна зрелост. Повишеното съдържание на влага в горните почвени слоеве на много места в страната, с изключение на крайните югозападни райони, ще бъде причина за отлагане на жътвата на ечемика. Честите валежи и градушки през първото и второто десетдневие на юни са предпоставка за повишение на инфекциозния фон от редица гъбни болести, мани по зеленчуковите култури и лозата, стропясване, сечмянка и кафяво гниене по овощите. Подходящи условия за провеждане на изоставащите растителнозащитни пръскания ще има през втората половина от периода. През по-хладните часове от деня, при ранните летни сортове овощи за борба с болестите и вредителите трябва да се използват препарати с кратък карантинен срок, съобразен с периода на зреене на културите. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV!